Ако докато се разхождате в парка, видите група мъже да мятат железни топчета, не залягайте. Това най-вероятно са играчи на старата римска игра петанк. Макар и да не е позната у нас, в световен мащаб петанка набира все по-голяма популярност. За правилата и стратегията ни разказват играчите от българския клуб по петанк. Играта петанк още от римско време произлиза, но така е доразвита от френските войници на Наполеон, които са играли с гюлетата по време на почивката между сраженията с самите гюлета. Играта представлява топки, които са между 6 и 800 грама метални и едно малко топче, което се казва кошунет. То се хвърля, игрището за петанка е 5 на 15 метра, очертава се един кръг, в случая има вече готови пластмасови кръгове. Кошунета се хвърля на разстояние между 6 и 10 метра и след това всеки един отбор започва да се стреми да метне тия метални топки най-близко до кошунета. В играта могат да участват всички – и мъже, и жени, и деца, и възрастни. Единственото необходимо е ловка ръка, концентрация и хъс за победа. Българските дамски и мъжки отбори по петанк показват завидни резултати на световните първенства. Тази година през август месец се проведе световното първенство по петанк в Марсилия, Франция, където участва наш български отбор, който от 48 отбора стана 26, което е едно много добро постижение за нас, защото при нас играта е на аматьорска система, нямаме професионалисти, няма голямо спонсорство, откъде да дойдат така средства, за да може повече да се развива или база някаква специална. Редовните играчи на петанко приличават играта на топчета с малката разлика, че топчетата за петанк не са стъклени и тежат 600 грама, а ловкостта и точността са от особена важност. Топката се мята само с това движение, което мята в момента. Ето и виждате, той доста добре приближи до кошунета. След това е следващия отбор, който сега може да избие нашата топка или да се опита да приближи по-близка, но по-скоро ще опита да я избие, защото едва ли по-близко може да се приближи. Защо този играч не е клекнал? Защото клекнал за малко не успя, значи клекнал е много по-трудно да избиете, отколкото прав не може да се прецели. Второ, тук има едно движение, така наречено на жаргон каро, му казваме, може да удари топката и неговата топка да остане на место. Освен всичко, играта на петанк се използва и за социализиране на хора в неравностойно положение. В нея могат да се включат и трудно подвижни, стига да имат желание и точен мерник.